Здравейте, приятели! Днес ще отговаряме на въпроси от Q&A. Абонирайте се, лайквайте и да започваме видеото. Първият въпрос е от Русица, черта Пеки 6 от Добре. Кое момичешко или момчешко име ти харесва? Момчешко ми харесва Николай. Момичешко Виктория. Добре, знаеш ли друг език, освен български? Малко английски. Какво ти е любимото животно? Любимото ми животно е куче. И за това, ако ви е харесал клипът, коментирайте хаштаг Q&A2. И това беше за днес. Аз бях Попи и чао!